Здравейте и добре дошли отново в канала на Greenbox. Аз съм Ивана и днес съм ми подготвила една голяма доза есенно настроение. Ще ви покажа моята идея за есенен грим, ще тестваме някои нови продукти, ще ви споделя и мой любим аромат и защо ми е толкова любим. И също така ще ви покажа някои аксесуари за есента и един торец, който може да ги съчетаете. Ако този тип видеа ви харесват, искате по-често да виждате такива, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала. Ако имате други идеи, особено за есенно-зимна тематика, оставете ги отдолу в коментар, за да може да ги направим за вас. А сега е време да направим грима. Връщаме се при Ивана 30 минути по-рано. Започваме първо с изравняване на тено. Ще го направя с помощта на един от любимите ми фонди от тени от Avon. И това е Power Stay. Той е много дълготраен, матов и дори няма да се налага да слагам пудра върху него, което е супер, особено през есенно-зимния период, когато кожата ни е по-суха и не се омазнява толкова често, така че според мен е много добро решение за ежедневието. Моят цвят е Natural Beige. Искам да ви кажа, че това е първи път от месец, не знам, в който ще сложа фондютен, но пък си спомних защо харесвам този фондютен, а именно заради неговата покривност. Сами видяхте, че не съм използвала коректор и той много добре покри моите проблемни зони около очите и мисля да не слагам изобщо коректор, защото и като покритие, и като трайност ще свърши чудесна работа. Нанесла го първо с четка и след това с гъбичка, за да го изравня. Аз лично много харесвам завършека на фондютените с гъба и затова винаги използвам такава. Друго нещо важно, което трябва да знаете за този фондютен е, че цветът леко оксидира, т.е. когато нанесете на кожата изглежда малко по-светъл и след това в комбинация с кислорода започва да става малко по-тъмен. Не знам дали забелязах, че когато го нанесох първоначално беше доста по-светъл, а сега според мен ми е перфектният цвят. И всъщност това е нещо, което трябва да имате предвид, когато го поръчвате. Покрило е абсолютно всичко. Имах една пъпка тук под носа, of course. Винаги, когато имам да снимам много неща и много видеа, винаги тогава се случват такива неща. Но, както и да е, мисля, че вече почти не се вижда. Сенките покрай очите са премахнати и сега ще внесем малко блясък. Ще използвам течен хайлайтър. Използваме този течен хайлайтър, който се казва Glow Drops. Много ми харесва. Още лятото го открих и ми допада, защото изглежда много естествено върху лицето. И въпреки, че сега сезона е есенно към зимен вече, мисля, че може да си го използвате без проблем, защото цвета не е много крещящ. Мисля, че е много естествен, както виждате. Не е нито розов, нито синкъв, нито много златист, така че според мен ще се вържа чудесно с всеки един грим. Аз дори през есента обичам кожата ми тук на скулите да блести. Течния хайлайт сложих малко на ръката си и с гъбичка ще го разнеса само в зоната на скулите. Може и на нослето да сложите и тук над горната устна, вече зависи от вашите предпочитания, ако обичате по-силен хайлайт. Ако искате нещо съвсем обикновено и естествено, може да запазите само за скулите. Също така мисля, че може да видите блясъка добре. Много естествен. Ако прекалите, трикче, което може да приложите е просто да си вземете отново от фондютена и да нанесете малко отгоре. Аз използвам същата гъбичка, така че лесно мога да смесвам двата продукта и да ги преливам. За да затопля малко чертите на лицето, както съм ви казвала и преди, аз лично предпочитам през всеки сезон топлите визии. Мисля, че ми отиват, затова използвам и топли цветове сенки, и топли цветове рожове. Този, който съм избрала днес, може да го видите. Всъщност се води бронзираща пудра, но аз си го ползвам като руж, така че мисля, че и вие може да ги използвате за каквото предназначение прецените продуктите. Не се ограничавайте само върху това, което пише на опаковката. Течния хайлайтер може да използвате и за хайлайт, и да си разрежете фондютена с него, и за сенки, и защото може да го използвате за много неща. Като случая този бронзър, аз например ще го използвам за руж. Той е от серията Glow Bronzing Powder в Warm Glow. Виждали сте го и преди. И цветът според мен е подходящ за есенния сезон. Този сезон залагам по-скоро на нещо блестящо, защото така се чувствам най-озарена. И нещо е една идея по-тъмно розово. Не се харесвам много с студени ружове, затова и избрах този цвят, който мисля, че така доста би ми отивал. И това е моят съвет, който мога да ви дам, е да избирате цветове, които са в такава цветова гама, като вашата кожа, студена, топла или неутрална. Аз съм по-скоро в топлата гама и затова залагам на топли цветове. Ако вашата кожа е по-бяла, въпреки че сезона е есенен, може да изберете руж в по-студена гама, като тъмно-розово, което е с по-синкав подтон, ако мога така да се изразя. То ще седи много добре на по-светли кожи. Не знам за вас, но аз ви споделях и в моите видеа, че есента е един от любимите ми сезони. Всъщност, мисля, че есента и пролета, преди бяха лятото и зимата, сега са есента най-вече и пролета.
не само заради модата, но и заради грима. Аз имам една така страст към силния грим, знаете, обичам да се гримирам доста. И някак си през есента особено е периода, в който по-често го правя. И сами ще видите днес, че есенния ми грим е доста по-силен от летния ми грим, в който слагам на много по-светли, почти неутрални продукти. Не знам дали при вас така, може да ми оставите коментар, вие с какви цветове се гримирате, но аз днес и по принцип този сезон ще слагам на по-тъмни, червеникави, златисти гримове. Златното винаги е много актуално за есента, така че няма да сгрешите с него. Дори само с един златен клепач може да направите чудеса, така че заложете на сенки в тази гама. А ако искате да добавите и още един цвят, това може да е или лилаво, или керамидино. Днес ще ви покажа аз какво съм избрала. Както видяхте, вече озарихме лицето и разликата е доста голяма. Както обикновено, се чувствам доста по-свежа, доста по-жива. И ви съветвам и вие да не пропускате ружа, защото наистина е стъпка, която аз преди пропусках като грешка, го отчитам за себе си. Моят съвет е, намерете руж, който ви отива. Например, при този цвят ми харесва, че може да бъде наслагван, не е твърде пигментиран и да сложите веднъж и после да чуете как да го оправите. Слагате малко по малко и надграждате, докато стигнете до момента, в който ви харесва. Така, продължаваме с грима на очите, където ще ви покажа нов продукт в три негови цвята. Това са Power Stay 16-часови Shadow Stick. Това са сенки под формата на стик. Аз съм избрала три цвята. Най-тъмния, който избрах, е ето този. Както виждате, той е почти черен. Всъщност е тъмно лилав. Много-много тъмно лилаво. Ето тук може да го видите. Него съм го взела за външния ъгъл. Името на цвета е Mocha Brew. Втория цвят, който избрах, отново е в лилаво. Днешния грим ще бъде лилаво с златист, много леко тенък. А отново е в лилаво, това е Statement Berry. Той е малко по-светло лилав и може би повече ще се отличи. Аз лично би го използвала и само него на клепачи, ще изглежда много яко. И този, който ми е най-големия фаворит от трите, е най-светлия. Това е Bronze Sugar. Това е цвят, който не е точно златист, а по-скоро е бронзов. Тоест, това и така се казва. И е ето този тук цвят, който може да видите. Виждате как блести, много е красив и според мен това е цвят, който може да носите всеки ден на работа, с приятелки, дори и на университета, ако ходите или нещо подобно. Така че нещо, което ще ви бъде от полза, може да го нанесете на целия клепач или само във вътрешния ъгъл, за да го освежите. И като цяло аз би го комбинирала с един от тези двата, ако искате леко да опушите грима или и трите заедно, ако искате да направите това, което аз днес ще направя. Тук отново вметвам нещо много важно за тези сенки, а именно работете бързо с тях. Нанесете ги, разнесете ги както трябва. Имайте предвид, че в момента, в който изсъхнат, не мърдат. Аз тествах цветовете върху ръката си преди да избера какво да сложа днес за видеото. Искам да ви кажа, че след това едва ги изтрих. Имайте го предвид, когато се гримирате, наистина са дълготрайни, но внимавайте, когато ги нанасяте, да не направите някоя грешка и да оставите да изсъхне. Трудно ще оправите после, без да си съсипете грима. Започваме първо с нанасяне на Bronze Sugar на целия клепач. Искам да го озаря, да го направя нежен, блестящ и ще видите как изглежда нанесен и дали може да спрете до тук или да продължите с мен и нататък. So well, I will always be by your side. Сега ще използвам и тъмните цветове сенки, за да опуша леко окото. Знаете, че аз обичам силен грим, особено, както ви казах, през есента и зимата. А според мен лилавото е точно цвят, който аз лично бих могла да си позволя да нося само в този период. И затова днес реших да експериментирам точно с тези цветове. Да видим какво ще се получи, дали ще ви хареса накрая. Продължаваме с един от тъмни цветове, ще използвам Statement Berry лилавото, но по-светлото лилаво, което ще поставя като очна линия във външния гъл на окото. Аз ще направя малко по-дебела. Знаете, че аз се харесвам с такава очна линия. Според мен на моите очи такава отива, но моят съвет е да експериментирате и да видите коя форма върши на вас най-добра работа и да направите така, че да подчертаете вашите очи по начин, който е подходящ конкретно за тях. На някои очи им отива дебела очна линия, на други тънка, на някои по-издължена, на други по-къса, на някои малко по-надолу да е крилото, на други малко по-нагоре. Изобщо, мисля, че имам видео тук в канал, ще сложа линк към него до това как да си слагате очна линия, ако имате нужда от насоки. Но най-голямата насока, която бих ви дала, експериментирайте с различни стилове, докато откриете кое най-много ви харесва и най-много ви отива. Travel the world.
както виждате, направих линията с лилавата сянка, но не съм я направила перфектно, защото ще я опуша. Ще опуша сенките, като леко ги разнеса с ето такъв тип четка. Това е четка, която е с къс косъм, който е твърд и е плоска четка. Целта е не да разнасяте много настрани, а съвсем фокусирано леко да прелеете очната линия. Време е и за най-тъмния цвят. Той е почти черен, затова ще го нанеса само във водната линия, за да подчертая, като няма да затварям окото изцяло отвътре. Ще нанеса и на горната, и на долната водна линия. Можете да видите разликата с него и без него, който, както виждате, е доста по-подчертано. А вие, ако искате да го направите още по-силен и драматичен, може да нанесете на долния клепач и отново със същата четка да разнесете. Отново напомням, разнасяйте бързо, защото изсъхва и не мърда. Завършим грима на очите с спиралата. Ще използвам Euphoric. Тя е за обем и разделяне. И наистина мога да ви кажа, че много добре разделя, но за повече обем ви препоръчвам да сложите поне два пласта. Ето така може да видите двете очи с спирала и без спирала. Тази четка е много интересна. С нея успявам да направя миглите си много извити и много пухкави. Те точно така изглеждат, всяка мигла е разделена и изглежда плътна. Много ми харесва този ефект дори на един пласт, но знаете, аз обичам драматичен поглед, затова ще сложа още един пласт. Определено мисля, че тази спирала прави милите ми наистина вау. Може да ми ставите коментар дали на вас ви харесва. Аз лично виждам огромна разлика и винаги съм много щастлива, когато я ползвам. Като цяло се сваля и лесно, което е много, много важно, защото аз имам някои любими спирали, които обожавам и наистина правят страхотни мигли. Обаче вечерно време трябва ли да ги сваля? Леле, мале. Така че много оценявам спирали, които и изглеждат добре и се сварят лесно, а тази е точно от тях. Червилото, което избрах за днес, е от любимата ми серия от червилата на Avon. Това е Matte Legend. Това са едни от най-добрите матови червила, които съм използвала и са едни от най-използваните от мен по принцип. Този цвят не го ползвам често, да не кажа, че мисля, че никога не съм излизала с него, нещо ми е за първи път. Това е цвета Crave и той отново е много тъмен цвят, който изглежда ето така в опаковката. Отново съм взела тъмно, лилаво, червеникаво, но по-скоро с повече към червеното. Казах ви, не гледам да страня от студените тонове, затова избрах този цвят, който мисля, че ще ми отива на днешния грим и като цяло на устните. Есента, както и в грима на очите, така и в грима на устните, за мен е период, в който мога да експериментирам с по-тъмни цветове, които аз много обичам и много обичам да нося и през деня. Може да ми оставите коментар дали и вие сте като мен. Така че много се радвам на този период от годината, освен любимите ми чайове, любимото ми време вкъщи, което ми е супер уютно, на топло, с книга, с чай в ръката. Идва време за най-любимите ми гримове, а именно силните и тъмни цветове. В момента, гледайки се в екрана на камерата, вече съм в есено настроение, само заради червилото и по-тъмните очи. Просто разликата е много голяма. Аз смятам, че всеки сезон и всеки период си има красота и чар. Радвайте се на есените цветове, на топлите цветове, на уюта вкъщи. Есенния сезон ми е много любим заради дрехите и аксесуарите. Просто през този сезон наистина може да експериментирате максимално, защото използвате възможно най-голям набор от дрехи и аксесуари. Било то шапки, шалове, ръкавици, чанти в различни размери, различни якета и връхни дрехи в комбинация с ризи. Пловери. Днес ви покажа и моят избор за тоалет, като съм избрала и два аксесуара от Avon, но преди това ще се спрем и на парфюма. За днешната есенна визия избрах парфюм, който много харесвам. Знаете, че от години използвам парфюмите на Avon и най-любимият ми, този, който ми носи най-хубави спомени, е Trezel. Той изглежда ето така и го открих преди... колкото са вече, сигурно 7-8 години, може би 9, когато с една от моите най-добри приятелки, Ели, го използвахме, постоянно си го поръчвахме и постоянно на работа получавах комплименти за него. Тогава работех като сервитьорка в суши ресторант и постоянно моите клиенти ме питаха с какъв парфюм съм и не можеха да повярват, че е този. Супер траен, много приятен аромат, много свеж и същевременно женствен. И това е един от ароматите, които за мен винаги са били любими, а имате предвид, че е на супер достъпна цена. Така че нямаше как да не го взема днес и да ви го покажа, защото според мен много добре се връзва с тъмните устни, с настроението, което носи днешния ден. И ми носи много спомени, защото, може би знаете, моята приятелка вече от години не живее в България и някак си този аромат ми напомня на нея и на тези времена, в които сме били много щастливи, млади
И не знам, прекарвали сме се чудесно заедно и винаги съм свързвала този аромат с красиви спомени. Потърсете го, пробвайте го и ми споделете дали на вас ви харесва. И всъщност може да ми оставите коментари кой е любимен ви аромат от Avon. Може да е някой от по-новите или някой от по-старите. Този е един от най-старите, тъй като, както ви казах, аз го поръчвам поне от 9 години. Определено аромат, който не мисля, че ще му отмине времето. И не го свързвам с определен сезон, защото той е доста универсален за мен, поне по мое мнение и според предпочитанията, които аз самата имам за парфюми. Ето тук някъде ще изпиша и кои са нотките на парфюма. Определено е нещо, което мисля, че ще ви допадне. Сега ще ви покажа и двата аксесуара, които избрах за днешната визия, които ще допринесат моята есенна визия и моето есенно настроение да бъдат пълни. Първият аксесуар, който избрах за акцент в моя туалет днес, е тази малка дамска чанта с имитация на крокодилска кожа. Много ми харесва формата и тя има доста класическа форма. Всъщност е малка, но изобщо не е малка, защото събира много. Има и дълга дръжка. Аз лично не бих я носила с дълга дръжка, по-скоро ще си я носа ето така, тъй като тази част ще ми е удобна и тук на ръката и на рамото. Ще събере всички необходими неща, като минус единствено отчитам, че няма цип отгоре, т.е. в градски транспорт трябва да сте изключително внимателни. Или просто да си сложите нещата в нещо като несесер, който да бъде с тип и те да бъдат затворени вътре, защото иначе просто седи малко по-отворена, но за този модел това е типично, те нямат ципове в повечето случаи и мен лично много ми харесва, защото е много класически, много изчистен и мисля, че ще отива на почти или да не кажем абсолютно всичко. Единствено, може би за вечерна визия бих избрала нещо по-малко. Вторият аксесуар, който избрах да комбинирам с туалета ми днес, отново няма да ви изненада. Знаете, че съм огромен фен на шаловете и това е едно от любимите ми неща през есенно зимния период. Затова поръчах ето този шал, който е в много красиви, топли цветове и виждате, има кафяво, сивичко, пеличко. Всъщност то даже да има нещо като розово по него. Да, ето можете да го видите. Много е красив, има си отдолу и ресни. Аз обичам шалове с ресни. Шалът е доста голям и може да го носите по любимият начин. Сега ще ви разкрия точно как го правя. Всяка година ме питате, когато ме видите също такива шалове, така че ви показвам. Трябва ви точно един ето такъв дълъг шал. И това, което правите е кръгче, като ето така оформяте една дупка, в която да си вкарате главата. Вкарвате я. И ето тези две части ги прокарвате от тази страна. И ето така може да си носите шалчето. Аз лично бих си изкарала и косата отгоре. И ето така може да си оформите и да го поиздърпате, за да се виждат пискюрите. Това е любимият ми начин да си нося шаловете. В 99% от случаите ще ме видите с шал сложен ето така. И затова предпочитам и точно тази правоъгълна форма на шаловете, а не квадратните, защото с тях се звучва малко по-трудно. Не, не е възможно, но малко по-трудно. Така че ви препоръчвам да си вземете такова шалче, което е с такава форма, за да може да го носите по много и различни начини. След като направихме нашия есенен грим, показах ви някои есенни аксесуари и един аромат, който според мен много ще ви хареса, е време да ви покажа и с какви дрехи ще съчетая всичко това за завършване на цялостната визия. Време да ви покажа и с какъв тоалет ще съчетая днешния грим. Видяхте аксесуарите, шала остава така, много ми харесва, а и самата ми блуза е малко по-отворена. И въпреки, че много я харесвам, според мен е много актуална, имам я вече от 2 или 3 години, но все пак все още са актуални този тип прозрачни широки ръкави. Тя самата е много феерична, много женствена, но най-големият минус е точно отвореното отпред декулте, което ще прикрия с помощта на шала, за да не измръзна. Знаете, Ивана е зиморничава. Реших да съчетая блузата с кожен клин. Тотален мой фаворит, отново имам доста време. Всяка година го нося и това е любима моя комбинация в черно, която мога да комбинирам с всякакви аксесуари. И за малко цветно разнообразие реших да добавя и яке, което да отива на червилото и на грима ми. То е въбинено червено, много любимо. Модела е стандартен, мисля, че доста такива яките може да откриете в момента на пазара. Отново не е нещо ново, но е нещо любимо. Така че ето така изглежда якето. Ще ви го покажа надолу как изглежда, като си обуя обувките, които отново изненада са в винено червено. Те са малко по-тъмни от самото яке и по-скоро клонят към черно, но мисля, че пак са добър акцент и ще се съчетаят и с черния ми клин, и с червеното ми яке и червило. Умишлено избрах якето да бъде червено, така ще контрастира
и с дрехите, тъй като те са изцяло в черно, и с чантата, и тя ще се вижда по-добре. Не мисля, че има биене на цветове. Според мен са неутрални цветове за есен на зимния сезон, които може да съчетавате черно, винено, червено и бежово. Така че винаги ще изглеждате добре от тези цветове. Любими са ми за този сезон. Благодаря ви, че станахте до края на това видео. Надявам се, че ви е харесало, било ви е приятно и интересно с мен. Открили сте нещо ново или пък просто сте се забавлявали. Ще се видим отново съвсем скоро. Чао, чао!